Как се създава анимация? Може ли буквите от кирилицата да се превърнат в причудливи същества и как рисуването може да ни учи на търпение и на любов? Отговори на тези въпроси дава новия проект на Компот колектив. Анимация от А до Я. Вижте. От А до Я. Анимация от А до Я започна като идея за детска работилница, която ние осъществихме в рамките на София Дизайн Уик края на юни месец. Тя беше 5-дневна работилница. Дойдоха, участваха 17 деца. И в продължение на тези 5 дни ние ги запознахме с различните начини, по които се прави анимация, с целия процес, т.е. че първо си измисляш кратък сценарий, после характера, правиш сториборд. И накрая всички деца успяха да анимират една буква или някои две букви от българската азбука. И. Аз съм Алеко и съм на 6,5. Аз съм Георгия и съм на 13. Участвахте в работилницата преди няколко месеца. Кои са вашите букви? Моите са А и Н. А моите са Л и Р малък. А защо буквите? Чудех се какво ще им е познато на децата, защо трябва да имат някаква обща тема, по която като начална тема. Но всъщност буквите, те се превърнаха във всякакви причудливи същества. Хареса ли ви да се занимавате с анимация и всъщност научихте ли се как се прави това? Ами да, беше доста ползотворно. Кое беше най-любопитното за вас? Как се местят, понеже изисква много движение за много малко време. Например, за една секунда се изисква 24 движения, което е ужасно много. Ние излъчихме филма само пред децата, на деня след като свърши работилницата, но мене ми се щеше, защото според мен се получи много сполучлив, да го споделим пред по-широка аудитория. Произвели сме един диск с 4-минутното филмче и един плакат, който може да се разпространява и като забавно, образователно пособие. Какво беше първото нещо, което казахте на децата в онзи първи ден от работилницата? Аз не си спомням с точност, но това, което всеки път си повтарям и на мен е, че трябва да си търпелив и идеята, която я имаш, трябва да я обичаш за дълго време, защото тя не става, анимацията не става бързо. И децата мисля, че го разбраха, макар и за 5 дни. Я. Прекрасна наистина Весела Данчева и Иван Богданов, които спечелиха безброй награди с техния анимационен филм "Баща". Те работят наистина с много млади хора и включително и от малцинствата и правят смислени неща. Наистина успешни проекти, а сега от техните букви като причудливи същества към една книга, която, както казахме и в началото, всяка библиотека си мечтае да притежава.